The next presentation is from a renowned scientist, Stoyan, and I definitely recommend you checking even his books that he shows here on the first slide. But without further ado, I want to present to you the next speaker, the microcosmos and the universe, или и Вселената. Please, warm welcome. Благодаря за организаторите и лично за господин Лечев за поканата да изнеса тази беседа. Thank you for the organizers of the conference for opportunity to talk about this, my lecture, that I could like to show something different that is usually known. Искам да покажа нещо различно в една огромна област от микрокосмоса до Вселената. Всъщност, ние живеем, така да се каже, по средата. Колкото е голяма Вселената и необятна от нашите ежедневни представи, толкова и микрокосмоса е дълбок. Аз съм работил в областта на космическите изследвания, първоначално Българската академия на науките от 1974 година до 1990, всъщност до 2000 година, в Българската академия на науките, отначало по програмата Интеркосмос, и съм участвали в програмата и за първия български космонавт, спътника България 1300, изследването на Халеевата комета, което беше в сътрудничество с Европейската космическа агенция. А след това по покана на Корнелския университет съм работил 2 години в Аресибо обсерваторията с най-големият радиотелескоп 300 метра диаметър. След 2 години в Канада по проекти на Канадската космическа агенция към 2 университета. Университета на Уестърн Онтарио и Йорк университет. Така че аз съм работил по проекти за изучаване на земния космос, атмосферата. И обаче през цялото това време аз имах любопитство да науча повече извън тази област, както и за цялата Вселена, така и за дълбокия микрокосмос. Сега нашата представа, която се представя за Вселената, аз дойдох до извода, че има редица проблеми, които или се премълчават, или се приемат като дадености. Най-елементарният въпрос, който се знае, например, скоростта на светлината, която е с точност 100 000 от процента. Вие знаете, с тези лазерни устройства се измерва разстояние, сантиметри, милиметри, както в нашата, така и огромни разстояния в Вселената. Въпросът е какво определя тази скорост да бъде толкова точна. Иначе дават се формули, че скоростта на светлината е постоянна. Има една формула единица върху корен квадратен епсилон по мю, електрическа константа по магнитна проницаемост. Когато се работи в система си, е най-добре това, където основните мерки са килограм, сантиметър, секунда. Като се сложат тези ставки, се вижда, че скоростта на светлината е разстояние върху време. И това е нашето възприятие. Както и когато караме кола, скоростта. Въпросът е, какви са тези първични еталони, които дават такава точна скорост? Или светлината,
корпускулно, както се казва, или вълни, са фотони. И всеки отделен фотон върви със скорост, с такава скорост. Нещо повече, не само това. Но е установено, и това практически се знае, че фотона, който има определена енергия, може да премине огромни разстояния между галактики, без да загуби своята енергия. Тези въпроси, тези енигматични въпроси всъщност нямат отговор. Има и редица други. Ако тръгнем от областта на Вселената, областта на микрокосмоса, има десетки и десетки проблеми, за които няма отговор. Например, квантовите процеси. Квантовите процеси е казано от квантовата теория, че те не могат да бъдат логически обяснени. Квантовата механика не може да бъде логически обяснена. Обаче това аз не можех да го възприема, защото най-главният критерий за напредъка на човечеството е логическото разбиране на всичко. Можем да строим сграда, можем да правим роботи, изчислителна техника, всичко се разбира логически. Да вземем, например, компютрите. Компютрите се базират, основата на компютрите е ясна. Това са състояния 0, единица, или така наречените първични състояния на булевата алгебра. След това на различни нива се създават все по-сложни и по-сложни програми, докато стигаме до положение вече на изкуствена интелигентност. Какво, например, би казал един, който не знае това ниво, да кажем някаква друга цивилизация, и той да почне да изучава тези компютри възможности, той ще мисли, ще има съвсем друга представа, ако не знае основното ядро. Комбинация от нула и единици. Така по същия начин, за да разберем енигматичните проблеми в микрокосмоса и в Вселената, ние трябва да търсим едно основно базово ниво. И това е възможно. Аз съм работил в най-различни области, в проекти космически и технологически. И този въпрос винаги ме е вълнувал, но имах възможността да ползвам много богати източници и библиотеки, когато работих в Съединените щати и в Канада, и да проверявам как се е движила физическата наука през вековете, поне от 3 столетия. И как до началото на миналия век се е възприемало, че пространството не е празно, а има някаква субстанция етер. Търсенето на тая субстанция, на формата, не е намерено, въпреки че се детектират някои неща, които казват, че това не може да се обясни без, обаче не е намерена формата на този етер. Считало се, че това е флуид. Оказва се, че това не е така. Пространството, в което ние живеем, не е празно. В него има субстанция, толкова финна и толкова подредена, тя е един вид решетка, триразмерна, обаче в моята работа аз наричам космическа решетка. Или това е един конкретен модел на етерното пространство. Самите елементи на тази космическа решетка се държат от един супер фундаментален закон. Чува ли се? Да. Държат се от един закон, който съм нарекал супергравитационен закон. Той се различава от закона на Нютон за привличане, че силите, вместо да са обратно пропорционални на квадрата на разстоянието, те са обратно пропорционални на куба на разстоянието. Това означава, че в микрокосмоса
на супер близки разстояния, тези сили са извънредно силни и държат някакви супер елементарни тухлички, частици и какво да е. Обаче ние не можем да ги детектираме, защото тези сили падат страшно бързо. И този закон всъщност е основен закон на всички други закони. Този закон всъщност поддържа етерната субстанция, която аз съм нарекал космическа решетка. Тя е с строго определени елементи. Тя може да се начертае на компютър или да се направи макет. И знаейки този супер фундаментален закон, просто да се направи едно изследване на всички експерименти и да се разберат логически всички енигматични проблеми. Какво определя скоростта на светлината? Какво е квантовото взаимодействие? Например, между електроните. Оказва се, че електрона това не е някаква сфера. Той е една осцилираща система, която точно определена, аз съм дошъл до извода, тази осцилираща система взаимодейства с космическата решетка нодови, които са също осцилиращи. И когато той върви, при съвпадане на фазите на осцилация има предпочитани скорости. И това са квантови скорости, които са известни при водородния атом и които определят съответните квантови нива. Тези квантови нива се знаят, обаче логиката защо са такива, до сега не се знае. И всъщност разбирането на структурата на пространството и след това разбирането пък на структурата на елементарните частици води до съвсем нови представи за Вселената и микрокосмоса. А отделно от това дава една логическа разбираемост между микрокосмоса и Вселената. И се оказва, че Вселената изобщо не се разширява, а е стационарна. Идеята, че Вселената се разширява, е базирана на доплеровото червено изместване, което е открито от Хабел. Самият той не казва, че се разширява, той го открива. Обаче при сегашното положение, поне се счита, че пространството е празно, те казват, това значи е доплерово. Всеки знае, ако е бил близо до влак, когато приближава, се чува по-висок тон, когато се удължава, по-нисък. И на тази база е доплеровият ефект. Обаче, при вмъкване на етерното пространство се оказва, че то не е еднакво за отделните галактики. И фотонът, излъчен от една галактика, преминава в етерното пространство на другата, обаче загубва една малка част от енергията си. И ето получава се едно червено изместване, което при нас се интерпретира като разширяване на галактиката, което всъщност не е така. Не само това, като се тръгне логически да се разбира да се решава този огромен ребус, за който ние можем да използваме на набраните стотици и хиляди експерименти. И тези експерименти вече да се анализират от друга гледна точка, като всичко се пронижи с логическото разбиране, се достига вече както до разбирането на Вселената, така и на микрокосмоса. Така и на дълбокия микрокосмос, за който казах, за който всъщност се достига, че той най-дълбоката част, това са две фундаментални частици, неразрушими, за които не важи закона на Айнщайн е равно на m по c на квадрат.
които в резултат на супергравитационния закон и при определени условия, които съществуват в центъра на всяка галактика, където знае, че има черна дупка, обаче е супермасивна, там съществува това супер протомасивно вещество от тези две фундаментални частици. И там, само под действието на този закон, стават кристализация. Тази кристализация е уникална. Тя води до създаване на субелементарни частици, които след фазата на пълна кристализация се разпределят около цялата галактика и също до създаване на елементарни частици, стабилните от които са протон, неутрон, електрон и позитрон. Всъщност от фундаменталните частици градят както космическото пространство, космическата решетка, така и елементарните частици. И тази кристализация става само в тази уникална лаборатория на Вселената, отделните галактики. Съответните фази, има си съответни фази на тази кристализация, където тя става в нещо като яйце, космическо яйце. Когато кристализацията завърши, това яйце се разпуква и частиците, които не са влезли, субчастиците, които са не влезли в елементарните частици, се разпръскват и образуват космическото пространство на цялата галактика. Обаче това е за една галактика. Значи галактиката си има свой цикъл. Това, което наблюдаваме с телескопите, това е видимия цикъл на съществуването, видимата фаза на съществуването на галактиката. Когато нейната енергия се изразходва, нейната структура се откъсва, започва да се свива и се прибира там, където сега се нарича черна дупка, и там става нова пълна рециклация и нова кристализация на елементарните частици. Средното време на този цикъл се определя някъде между 12 и 18 милиарда години. Обаче една галактика може да бъде в активна фаза на съществуване, при която ние я наблюдаваме, може да бъде в фаза, където се рециклира и там не може да мине светлина, защото няма тази етерна среда, космическа решетка. Обаче другите галактики, те съществуват. Като завърши този цикъл, тя се включва в останалите галактики. Има сигнали, които се чудят от какво са. Например, гама-рей бърст. Най-мощните гама излъчвания. Това всъщност се оказва със сигнали, когато се скъсва космическата решетка от едната галактика, от другите. Тя разклаща другите космически решетки и това пристига като гама-рей. А когато пък се кристализира и се включи, тогава пак става едно разклащане, като двата сигнала се различават. И тя вече става видима галактика. Понеже това обхваща твърде голям проблем, с решаването на тази сложна кръстословица, аз съм използвал поне 20 и повече области на физиката, химията, те се свързват химията. И тук ще ви представя някои от, например, на елементарни частици. Сега, първо, периодичната система на елементите. Първоначално започната от Менделеев и доработена. Известна е, защото виси в класните стаи на всяка стая по химия. Още на пръв поглед би впечатление, защо природата е създала такава форма. Защо не е, например, квадратна? Защо отначало има 2 елемента, след това 8 елемента от структурата, след това 16. След това при
лантаните излиза от поредната движение, изкарва реда на лантаните, връща се обратно, също става и при реда на актинидите. Всичко това показва, че трябва да има някаква структура на подреждането на ядрата, на атомните на структури, на ядрата на атомите. И всъщност ето това са формите, до които съм дошъл, извода, където са... другия. Това са първите атоми. Протона, водородния атом, тънката линия са електрона, орбитата на електрона. Вижда се, че тук и протона, и неутрона, те не са сфери. Те имат определена форма. И всъщност формата е като тороид, която всъщност е хеликална. Тук не показвам вътрешната структура, но и тя става известна. И известно е, че неутрона като сам не е стабилен. Ето, това е. Да покаже неутрона отляво. Той е двойно сгънат тороид. Обаче, когато е около водорода, той става стабилен. Защо? Защото полето тук вече не е сферично. Защото тази форма прави специфична модулация в етерното пространство и тази близка област, полето е разпределено. И следователно, електрона, който има отрицателно поле, следва полето на протона. И по този начин орбитите вече имат точно определено положение. И така, вървейки по този ход, тук достигаме до хелий, диутерон, един протон и един неутрон, трети, един протон, два неутрона, хелий 3, два протона, които забележете са един в друг така вмъкнати, като осмица. И след това хелий 4. И от тук нататък, по същия начин, като се върви, се прави подреждане на всички елементи по периодичната система, които точно пасват това, което се знае за периодичната система. Ето тук, например, са два реда от периодичната система. Като тук се вижда и също валентностите. Например, тук от лития до въглерода валентностите се увеличават с единица, след това от азота до неона те се сиват и накрая става нула валентност. Там, понеже тези протони се свързват с електронни орбити, самите електронни орбити вече в даден момент имат възможност да изолират от първичната валентност и затова се получават благородните газове. И всички тези процеси се вървят по този начин направена цялата периодична система до елемент 103. Освен това, тук съм показал някои подбрани елементи на атомните структури. Тук може да направи впечатление едно. Например, структурата на златото, АО, и структурата на живака, ХЖ. Въпреки че те се различават само с един протон, виждате, че тяхното подреждане е различно. И затова те са твърди, различни елементи. Злато, живак. Едното е супер рядък и скъп елемент, друго е ефтин, съвсем различни свойства. Така че е много важно това подреждане. На какво се дължи това подреждане? То се дължи на силните супергравитационни сили на близко разстояние и взаимодействието на електронните орбити, които се въртят и създават магнитни полета. И така тези магнитни полета така се съчетават, че да се получи стабилен елемент. Ако този елемент не е стабилен, той се разпада. И това всъщност става при радиоактивните елементи. Например, при атомните централи,
където се разцепват ядрата, се получават много нестабилни елементи. Защо? Защото като се разцепи тази структура, която е супер симетрична, с радиална симетрия, и се получат други, които не са симетрични, то тези неща не са стабилни и се разпадат. Колкото повече е нарушена симетрията, толкова по-бързо се разпадат радиоактивните елементи. Тук просто показвам едно съвпадение с моделите, които съм извел в теорията. Тук е показано електронно изображение на златото. Знае се, че всички метали имат метални решетки, където атомите са подредени в строго определен ред. Значи горното изображение получено от мощен електронен микроскоп, долното изображение чрез тези модели. Вижда се, че разстоянията съвпадат, но разрешението на тези модели е хилядократно пъти по-голямо. Тук има друго. Показвам, това са изображения на графитен, single sheet графен. Показан също е карбоновият атом. Значи въглеродният атом, той има 4 валентности. Тук са показани двата протона, P3 и P4, P1, P2. Обаче те са в две заемно перпендикулярни равнини. Тук няма как да ги покажа в тази проекция. Не съм ги показал по-малки. И съответно това изображение долу вляво е от този телескоп. Същото изображение, като настройвам малко дисплея, нали, гама, се вижда, че всеки втори атом е по-малко, се вижда по-бляд. Това показва, че има определена дебелина. И именно за това, защото въглеродният атом има две взаимно перпендикулярни валентности, тази структура има определена дебелина, а не както се счита, че тя е плоска. Много други неща излизат. Те са толкова много, нямам време да ги показвам. Тук е една структура, пак, която е от сребърни атоми. От лявата страна има 3 изображения с електронен микроскоп на едни такива призмички, триъгълни призмички. А отдясно аз съм показал как се подреждат тези атоми, сребърни атоми, в резултат на взаимодействието на супергравитационните сили, които на близко разстояние са важни. Те са важни също за кристализацията, която наблюдаваме. Даже кристализацията на водните пари, нали, снежинки. И те са в точно определен ред, защото там влияят супергравитационните сили и взаимодействието с орбитите на електроните. Тук показвам как на базата на тези атомни структури могат да се градят молекулите. Тук съм показал прости молекули, кислородни молекули, молекулата на озона, молекулата на водата и също съм показал, че едно различно състояние може да има молекулата на водата, което е известно като браун газ. Този браун газ е открит от българинът Юл Браун. Той българско му име Илия Вълков, но той е емигрирал още през ранното време на социализма и успява да създаде специфична електролиза, при която да получава такъв газ. Сега той съответно не е определил
какво представлява тази молекула. Той нарича този газ като стохично съотношение на водород към кислород 2 към 1. Обаче това се знае, че е гърмящ газ. Докато този браун газ има съвсем различни свойства. При запалено положение в бутилка, той вместо да гърми, той имплодира, свива се. И аз чрез тези модели и чрез спектри и всички други работи успях да открия, че това е специфично, неизвестно състояние на водната молекула. И много други неща просто стават логически обясними. Тук са показани пък това, което се знае за формата на аспирина. Тук вече органични молекули. С тези атоми могат да се градят прости молекули, могат да се градят органични молекули и да се изследват. И да се създават нови материали чрез компютърно програмиране. Тук отдолу съм показал част от молекулата на ДНК. И един интересен факт, че тези молекули на ДНК, както и протеините, които са главно част в мозъчните структури, съдържат едни кръгови образования от атоми и изследванията ми показаха, че всъщност тези кръгови образования имат свойството да задържат енергия. Те са всъщност като акумулаторчета. И това е изключително важно за живите организми, защото те съдържат енергия. Тази енергия я вземат не само от Слънце, от всичко. Тази енергия комуникира с енергията в самото космическо пространство, където има едни специфични вълни. Те до сега се смятат, че това е резултат от големия взрив и се определя background radiation, съответства на 2,71 Келвин, обаче това са едни вълнения в тези вълни, които взаимодействат и комуникират с електроните, дават енергията на електрона, което се знае, че непрекъснато се движат електроните. И тук е показана цялата периодична таблица. Отляво тази, която е известна, периодичната система, отдясно периодичната система, вече с ядрата на елементите. Сега това ново разбиране, както за пространството, така и за Вселената, и за микрокосмоса, може да отвори съвсем нови пробиви в технологиите. Съвсем нови пробиви, като, например, може да се разбере, че може да има друг начин на движение в космическото пространство с друг тип движещ механизъм, чрез локален контрол на гравитацията. И как става това? Оказва се, че тази космическа решетка прави едно налягане върху тези частици, които имат една вътрешна структура, която не преминава. Ето и налягане, ако успеем да го намалим, и това е един обект, то този обект ще се движи в една желана посока. Това все едно да си представим една подводница в океана, която по някакъв начин успява да намалява налягането от едната страна на водата върху подводницата, тя ще се движи към тая страна. От друга страна ще се движи. По този начин може във всяка посока да се движи. И когато се разбере както структурата на пространството, както и елементарните частици, аз тук не говорих за електрона, който е много интересна частица, е много важна, защото тя осцилира и комуникира с осцилациите на това космическо пространство, на космическата решетка. И тогава именно може да се възбуди този ефект на контрол на гравитацията, при което
може да се пътува по съвсем друг различен механизъм. И тук искам да наблегна на един важен момент. Ние се намираме в една критична фаза на нашата цивилизация, където ние сме достигнали до едни технологии, обаче без да разбираме основата на това, което правят те. Например, ядрените експлозии. Ядрените експлозии, например, те разбутват тази космическа решетка и затова се получават такива ефекти. Не само това, получава се ефекти на торнада. И ако разгледате, ако видите този вебсайт, ще видите, че при ядрените експлозии в атмосферата, как едно кълбо се взривява, след това от Земята се вдига един стълб, налягането в кълбото е супер огромно, а стълба, който се вдига, пронизва това кълбо. Там се получава антигравитационен ефект. И при една ядрена война с стотици хиляди такива, значи може да се получат такива гигантски торнада, такива се получават на Слънцето, които да изхвърлят част от земната атмосфера. И това да означава край на живота на Земята. Между другото, при Марс се е случило нещо подобно. Не от изкуствени там ядрени, може би някакви естествени, обаче е установено, и американският учен Джон Брандербург е написал книга, има и статии също, че знае се, Марс в миналото е имал реки, океани, течаща вода, обаче сега атмосферата е под 1%, всичко е изпарено. Това е мъртва планета. И според него това е станало в резултат на два огромни взриви, подобна на термоядрените, при което атмосферата изчезва. Как достига до това? Чрез изследване на метеорити, идентифицирани от Марс, при които той намира изотопи, които се получават само при термоядрените опити в атмосферата. И това е моята идея и главната, която исках да покажа, че когато се разбере същността, истината за какво представлява Вселената, микрокосмоса, има огромни възможности за нови технологии. И, например, този ефект, който аз съм изследвал, съм нарекал САРК ефект, който дава антигравитация. На негова база могат да се построят съвсем нови станции, при които свободно да отидат на другите планети на Слънчевата система, техните спътници, където има огромни ресурси и просто няма смисъл от войни на нашата Земя за ресурси. Има огромни ресурси. Ние живеем в такава Слънчева система, където всичко е в изобилие. Просто тези милиарди, които се насочват сега за военно противопоставяне, всичко това може да се насочи към една нова област на изследване, да се разбере, че човечеството е едно семейство. Няма смисъл да се избива и унищожава. Няма смисъл да се гради и след това да се унищожава. Гради, унищожава. Най-важно е това познание да бъде разбираемо и да достигне до хората, защото то не може да стане без съответните инвестиции. Това са съвсем нови, неразработени области. И така, благодаря. Много благодаря за Много благодаря за презентацията. Някакви въпроси, може би едно-две бързи въпросчета, тъй като трябва да се подготвим и за бързите презентации. Виждам един. Вие споменахте едно много интересно явление, за което
Казахте, че фотоните, когато се движат в тази космическа решетка или етера, както вие го нарекахте, не губят своята енергия. Това наистина много интересно. Те явно не си взаимодействат с тази космическа решетка и минават през нея без да си взаимодействат. Може ли да отговорите защо това се случва? Дали това са някакви електромагнитни взаимодействия защото знаем, че светлината е електромагнитна вълна. Това е много интересно. И втори въпрос е по-скоро свързан с тази форма, която показахте на атомите. Как я наблюдавахте тази форма? Вие показахте електрически телескоп, не телескоп, но микроскоп по-скоро. Да поясните малко за самата форма, защото изглежда наистина доста интересно. Първо за фотоните. Знае се, че имат електрически и магнитен вектор, който се върти. Обаче тук при това нещо аз намерих каква е формата на електрическото поле и на магнито. Значи магнитното поле винаги върви като затворени линии. Обаче при фотона то се върви, но едновременно се завърта като спирала. И магнитното поле е синхронизация на тези космически нодови, докато електрическо поле ги удължава. Значи магнитното поле служи един вид като изолатор между енергията на фотона и космическото пространство. Затова той се запазва енергията. Това е експериментално доказано до невъзможност, да, че запазва енергията. Сега другия въпрос е формата на това. Тази форма аз не съм я наблюдавал директно. Обаче това става чрез анализ на експериментални от най-различни области. И знаейки, например, че неутрона, например, го смятат такава частица, неутрална частица, обаче същевременно, като се движи, той създава магнитно поле. Освен това, неутрона и протона имат съвсем слаба разлика в теглото. Освен това, съм анализирали експерименти, където се сблъскват протони и където се разрушават. И съм изследвал тези пиони, които се развръщат за това в миони, но като стигам до извода, това са хеликални структури. И те се разрушават, защото когато тези структури са свързани, хеликални, обаче свързани общо, има едно супергравитационно поле, което се върти и ги свързва. То влиза и в магнитното поле също. А когато се разруши външна структура, те почват да се разпадат. Така че това е въпрос на много анализи от различни области, докато достигна до това, тези структури и съвпадението на редица, както ви казах, на протона и неутрона, че при движение създават магнитно поле. Това е доста дълъг. Може ли да кажем от това, че гравитацията някакси е свързана с електромагнетизма? Това ли е идеята на тази теория, която вие представите днес? Електромагнетизмът, той се съществува, както се знае в класически електромагнетизма. Всъщност тези структури, които са, аз отвън имам макет на този атом, на аргонния атом, тези структури, които са като хеликални, те модулират космическата решетка и създават електрическо поле. А когато тези структури, които имат електрическо поле, се движат космическата решетка, те създават един вид вълни, които са магнитни вълни. Така че там става вече връзката електрическо и магнитно. При движение стават. Гравитацията също се разбира от тук. Значи космическата решетка, която пронизва всичко, тя пронизва нас до ниво на самите атоми. Космическата решетка упражнява същевременно едно налягане върху тези структури, протони, неутрони, които имат един вътрешен обем, обаче космическата решетка не минава през него, а ги облива. И съответно тя пък създава едно налягане, както водата създава налягане на подводницата. И когато той налягане, успееш на той налягане, се върви по цялата
космическата решетка и се свързва с най-голямото масивно тяло, Земята. Нали? Ако успееш той налягане да го нарушиш от едната страна, ти ще получиш едно движение. Резултат на това налягане. Да. Това е гравитацията. През космическата решетка. Някакви... Нютоновата Добре. гравитация. Едно последно въпросче тогава, за да се подготвим за другите кратки презентации. Може би е доста странен въпрос, но има ли някаква връзка между спина, който е известен, например, за протони и електрони, и това, че два протона в ядрото на един атом са способни да седят заедно, а не да се разхвърчат и да избягат един от друг? Да. Всъщност, двата протона стоят заедно. Те са най-близко при хелиевия атом, защото са мъкнати не в друг. Затова хелиевия атом, който е най-плътен, стои в централната ос на атомите. Всъщност това, което ги държи, е супергравитационното поле, което на това близко разстояние преодолява електрическото поле. Всъщност супергравитационното поле е причина да създаване на електрическото поле на това близко разстояние. Обаче, ако се отделят на известно разстояние, вече и супергравитационно поле намалява, пък електрическото то не намалява и се получава вече отблъскване и разпадане. Добре, нека да благодарим на професор Съргойчев.